Хора, караме си и си караме. Спрях камерата за малко. Мале, как съм блъсна? Я спри видеото да видим как се блъсна. Аре спри видеото. Не бе, брат, не искам. Нека да продължаваме. Не бе, спри видеото да видим как се блъснахме там. Не може вече от точка на видеята. Стига Аре, толкова. стига де! Боби, караш. Аре, бе, пусто го биеме. Брат, не може от точка на точка. Аз брат ли съм ти? Марио му е. На брат се викаме, защото сме си приятели. И брат става. Да, не става. Блюберини октопусини. Киловете ми е много малко. Как бе, брат? Как ще е толкова малко? Нема страх. Хора, преди това искам да ви покажа как дрифтя аз. Искам да покажа аз как дрифтя. Стане тук камерата. Аз. Изчакай, тя сега се връща. Изчакай, това да си направи за малко. Хора, готови ли сте? 3, 2, 1. Браво, Мале, не се видя, хора. как ти щупен педал? Изчупени ми. Аре, Хонда. Хора, сега взимам да показвам вече. 3, 2, 1. Видяхте ли? Окей. Хора, отиваме на една операция. Тук на едно дворче. Караме се и си мируваме. Сега направихме едно кръгче, хора.